Село Синеморец е едно от последните незастроени кътчета по българското Черноморие. Това обаче е на път да се промени. През есента на 2020 година стана ясно, че на поляните, които разделят селото от морето, скоро ще изникне нов квартал. Предвиденото застрояване, както и настоящите строежи, нарушава редица закони. Сред тях са Законът за опазване на околната среда и Законът за биоразнообразието. Ние израснахме тук от, може би, повече от 30 години. От 89-та баща ни и майка ни купиха мястото и ние сме пораснали от тогава всяко лято тук, като не сме пропускали лято. Имаме страшно много спомени. Едно от нещата, които всички помним, които пораснахме тук, са прекрасните скали за скачане, корабите. И там има две скали, едната е 7 метра, другата е 11 и наистина е прекрасно място. Да, и цялото село се събираше там и скачахме. Да, всеки показваше какво е научил в скоците. Всъщност това беше едно от нещата, които винаги ни обединяваха, тези скали и това място. Да, което си остане една от емблемите на Синеморец. И да, то остана една от емблемите на Синеморец. Природата е най-ценният ресурс, който имаме в България. И Синеморец е едно от малкото места и въобще парк Странджа е едно от малкото места, където този ресурс все още е запазен. Това е което ни свързва тук и което е привлекателното за хора като мен и не само, които идват тук всяка година от май до октомври седят в природата. Мога да разкажа един прекрасен спомен от моето детство, когато ходихме почти цялото село и баба и дядо ме водиха долу на залива, който се нарича Свети Яни. В момента има много лодки, тогава беше празен. Най-интересното и което съм запомнила е, че беше кристално чисто. Баба и дядо носеха едни кофи, събирахме миди. Веднага се слагаха едни тиники и просто всичко беше толкова вкусно, толкова чисто. В момента там има една тръба, където се излива цялата мръсна канализация на селото. Селото не разполага с действаща пречиствателна станция. Цялата му отходна вода се излива в морето, на половин километър от любимия на поколения българи плаж при устието на река Велека. Към министъра на околната среда бихме му казали, че... Ако има начин това място да се запази такова, каквото е било и не каквото е било, може би няма как, но такова каквото е сега, ще е най-хубавото нещо за всички. Първото нещо, което трябва да се направи е да много внимателно да се преценява къде ще се строи, от тук нататък как ще се строи и какво ще се строи. Министърът на околната среда и водите може да наложи превантивна административна мярка за спиране на строителството на местността Поляните в село Синеморец, тъй като то попада в защитена територия. Това е в границите на Природен парк Странджа. Там строителство е забранено, ако то не се извършва по правилата на парка и съгласно негови устройствени параметри. Министърът на регионалното развитие и благоустройство може да изиска от кмета на община Царево премахване на всички строежи, които не са завършени до настоящия момент. А пък министърът на околната среда и водите може да изиска възстановяване на нарушените терени в резултат на това цялото строителство, което се е случило на територията на местността Поляните, чрез прилагане на закона за отговорността за предотвратяване и отстраняване на екологичните щети. Господин министър, природата е най-ценният ни ресурс. Нека я опазим.